такова. Ужас. Това изобщо не го видях. Балканчето някак си отскочи. И след това се качихме и така на тази бабуна. И паднах. Сега ще се опитам да го запаля. Мале хора, къде се навряхме, не знам. Това път съм с ръкавици. Еми хора, явно ще трябва да обръщаме, защото балканчето не ще да пали пак. Сега ще се пробвам последно. И ако не запали, обръщаме. Трябва да обръщаме пак. Мале хора, кормилото колко е изкривено. Сега пак ще трябва да го бутам, докато запалим. Хора, искам да ви напомня да ударите по един лайк и да се абонирате с камбанката, защото статистиката показва, че повечето от вас, които гледат този канал, не са абонирани. Направете го, защото по този начин помагате на канала и няма да изпускате новите ми видеа. Пак ще обръщам.
както виждате отпреди пак има някаква постройка. И това сигурно е задънена улица, тъй че отново трябва да обръщам. Сега да видим дали ще може да го запалим мотора. Мале хора, вижте каква хубава гледка има пред нас. Много яко. Това да видим дали ще може запалим мотора. Хора, явно пак няма да може да го запалим. Мале хора, вижте каква яка гледка има пред нас. И отново има някакъв пожар. Отново още една яка гледка. Вижда се целият Балкан, селото.